Тайно, защото в студиото е председателя на парламентарната група на Продължаваме промяната Андрей Гюров. Здравейте! Добро утро и добре дошли. А понеже сте свидетел на нашия репортаж, искаме да обвържем тази дупка огромна с протест, който днес предстои. Можете ли да успокоите, освен с тези 600 милиона, с нещо друго хората, които твърдят, че им се дължи 1 милиард? И които днес ще протестират на много места в страната. Да, чухме за тези протести и това, което трябва да отбележим все пак е, че това е едно наследство от многогодишно управление на ГЕРБ, което ни остави с две неща. Едното е пътища, които са в такова състояние, което виждаме по телевизията и във вашите репортажи, и другото е едни недействителни договори, които са правени поръчки в много пъти над одобрените договори. И ние в момента работим върху това да разрешим този казус. Ако той мина през Министерството на регионалното развитие, тогава не е казус на Народното събрание. Това, което виждаме, е, че влиза проект за решение от Министерство за регионалното развитие в Народното събрание, което ние трябва да одобрим. И това се случи миналата седмица. Съответно, се повдигнаха много въпроси. Тези въпроси са дали това трябва да става с санкция на Народното събрание и затова решението беше разпределено към правна комисия. А вие как мислите? Какво ще бъде решението в крайна сметка? Защото да, днес започват протести, предстоят Цветница, Великден, хората ще пътуват, представете си блокади по пътищата в тези дни точно. Ще има ли спешно решение бързо? Решение ще има. Ние ще работим денонощно, ако трябва да има решение за това, но вие разбирате, че това не е проблем, който се е случил вчера и ние трябва да го решим днес. Ние трябва да направим две неща. Първо, да осигурим средствата, които са заделени в бюджета и да направим така, че те по законен начин да стигнат до фирмите, които вече са извършили тази дейност. И другото, което трябва да направим, е следващите 520 милиона, които са за поддръжка и ремонт на пътищата, да отидат наистина там, където е свършена работа, където са запълнени дупки, където са решени проблеми на транспортните фирми и на всички от нас, които пътуваме. За да затворим тази тема, по отношение на конкретната дупка, какъв е проблема да бъде запълнена? Това трябва ли да минава през комисии, цялата тази процедура, която описвате? Или просто някой не се е свършил работата с наличния ресурс? Аз бих казал и двете. Значи, от една страна имаме едни администрации и агенции, които не работят така, както трябва да работят. Това е проблем, който ние виждаме във всички нива на управлението на държавата и е проблем, който не може да бъде решен от днес за утре. Другия проблем е естествено финансирането, което ние ще работим така, че направили сме редакционна поправка на решението. То ще бъде разгледано още тази седмица в Народното събрание и с нашата редакционна поправка, която ще гарантира, че всички допълнително направени средства няма да изтичат в черни каси, в партийни каси, а ще отидат наистина за ремонти, че тези проблеми ще бъдат решени. Защото всъщност това, което застрашава хората, които пътуват по нашите пътища, не е, че няма финансиране, а че това финансиране не отива за ремонти, а отива за други работи. Това, което виждахме в последните години. Това наистина ли парламентарна комисия ще трябва да го гарантира? Ами след като... Дали средствата отиват по предназначение и въобще каква ще е тая парламентарна комисия, която трябва да подписва за дупката край Перник? Тя се нарича антикорупционна комисия. И всичко ще минава през нея. И целта, коя на тази антикорупционна комисия е да направи така, че средствата на българските граждани, данъците нашите и вашите, които ние плащаме редовно, отиват не за субсидиране и плащане на партийни и черни каси, икономически кръгове, а отиват наистина за решаване на проблемите на хората и ние дойдохме с тази заявка в управлението и ще отстояваме до край. Свидетели сме на конфликт между вас и Има такъв народ за позицията пост управител на БНБ. Вие се оттеглихте, очаквате същото от Има такъв народ. Ако това не стане, настоящия управител ли си остава? Да, това... И дали пък няма да го гласувате направо той да си е още един мандат? Ами това е въпрос на допълнителна процедура. Както виждате, породи се политическо напрежение от тази кандидатура, т.е. дискусията беше изместена от такава на идеи и аргументи към политически заявки, което ние не можем да позволим на този етап, защото като най-голяма парламентарна сила, като мандатоносител, ние носим отговорността за стабилността на управлението и мисля, че беше така добра проява и добро решение на лидерство да оттеглим
кандидатурата, за да дадем шанс и на нашите партньори от коалицията да подновим процедурата и да намерим личност, която да обедини дори не само участниците в коалицията, но извън нашата коалиция в парламента. За Димитър Радев ви попитах дали ще го предложите за нов мандат. Димитър Радев, всички при една нова процедура, всички опции са на масата. Димитър Радев е един доказан професионалист. Това, което ние бихме очаквали от бъдещия гуверньор на БНБ, е да постави фокус върху борбата с корупцията, изчистването на проблемите в банковата система, предотвратяването на прането на пари, изясняване на ситуацията с КТБ след фалита, последвалия грабеж, какво се случи там, и ние точно тези заявки ще търсим и те трябва да бъдат централни на дискусията за следващия гуверньор на БНБ, което не видяхме последните седмици, и може би това е добър момент да се рестартира тази процедура и да се поставят истинските теми на масата и да се търси обединяваща фигура. При нова процедура, ако Каримански не бъде избран, не получи достатъчно гласове, името на Димитър Радев е в списъка ви, така ли? Както казах, ние на този етап не говорим за личности, на този етап работим за нова процедура и очакваме правилните аргументи и правилните концепции и заявки от следващия управител. Когато ги видим, ние сме готови да подкрепим съответния кандидат. Ириан Михов, защо сте го отдръпнали или той ви отказа да влиза в това състезание? Името му беше споделено и от Тошко Йорданов като вариант, подаден от вас в един момент. Беше споменато и от Йордан Цонев, който каза: аз имам вътрешна информация, че господин Михов от Сингапур ще се включи в надпреварата. Добро име ли е за следващата процедура според вас? Има много доказани професионалисти, които са добри кандидатури. Естествено, както казах, първо, това не е позиция, която е за човек, който иска да се пенсионира. Би била, ако нашата система финансова беше в едно добро състояние. Но това, което очаква следващия гуверньор, не е едно топло място, а много проблеми, които трябва да бъдат решени. Особено сега, когато сме на прага на еврозоната. Така че тези хора, които чието имена са в списъка, те трябва наистина да направят едно много важно решение, и то е първо да оставят своя собствен живот и кариера, която са изградили досега, и второ да са готови да се заемат с проблемите. Това са две важни решения, които не всеки е готов да направи на определен етап в кариерата си. И ние търсим тези хора и ще бъдем отворени за предложения за хора, които застават за тези позиции и са готови да се заемат с това България да стане една модерна държава и българската финансова система да стане един достоен член на европейската финансова система. Но вие няма да настоявате при следващата процедура бъдещия управител да бъде човек свързан с вашата формация или пък предложен от вас. Питам ви, защото Тошко Йорданов, когато беше тук, каза нещо, което според него звучи съвсем логично. Да няма концентрация на власт в една или друга политическа сила. Ако министъра на финансите от Продължаваме промяната, управителя на БНБ пък да не е свързан с партията. Ние още от началото във влизането във властта сме казали, че не работим за постове. И мисля, че го доказваме с всяко действие и с всеки конфликт и проблем, който се появява и на който ние намираме решение. Ние показваме, че поставяме важното, обществения интерес, държавническото над устрояване на хора от промяната с постове. И мисля, че го доказахме и с последния жест, който направихме с изтегляне на кандидатурата за БНБ. Така че ние никога не сме държали този пост да бъде обвързван с Продължаваме промяната. Даже напротив, търсим кандидатура, която включително мога да кажа, че и моята беше такава, за човек, който не е обвързан политически. Да, аз в момента съм председател на Продължаваме промяната, но аз в политиката съм от 5 месеца. Се занимавам с финанси от 23 години. Така че от тази гледна точка ние наистина търсим личност с кауза, която е готова да приеме тези предизвикателства и да ги реши. Докато вървят целите тези интриги, които хората не чувстват, че ги засягат пряко, не изпускате ли голямата картина?
Почвата доколко е стабилна под краката ви? Питам ви, защото проблемите с цените удрят джоба на всеки и от нашите зрители в момента. БСП използваха тази ситуация и дадоха примери онзи ден през Румен Гечев. Примери с 200 евро на дете в Гърция помощ в момента, каза той. И каза ми, таван на цените трябва да се въведе, а не просто таван на някакви пазарни цени, ами субсидиране, продажба под пазарните цени. Ще го направите ли? Това е нашата основна задача. Е да оставяме и да се концентрираме върху основните проблеми на обществото. Да бягаме от политическите проблеми и да решаваме истинските проблеми на хората. Затова и процедурата, която в момента се опитваме да рестартираме, е в посока да се концентрираме в важните неща. Кои са важните неща и кои са заявките, които направихме ние при идване във властта? Това е съдебната реформа. Знаете, тази седмица ще минава на второ четене закона за съдебната власт. И ние там искаме, наистина, там сме обединени, мина вчера закона през комисията, през правна комисия, ние сме готови тази седмица да го гласуваме това на второ четене в парламент. Това ще бъде една голяма победа. Проблема с цените и с инфлацията е друг важен проблем, с който ние трябва да се занимаем. Това, което виждаме, е, че ние имаме много добро коалиционно споразумение, което е разписано като цели. И там сме заявили от самото начало с актуализацията на пенсиите, големите социални плащания, че ние сме решени да не оставим нито една част от българското общество извън борда. Тоест да подкрепим в тежките моменти на криза. Това, което правим в момента, е търсим механизъм от страна Продължаваме промяната, така че да може коалицията да не се разделя по различни червени линии, както се случва в момента, а да се концентрира върху проблемите. За да можем да се концентрираме върху тия проблеми, ние трябва да направим един нов механизъм на взимане на решения. Например, като гледаме коалиция от 4 партии, да не може една партия да вкарва предложения, които не са подкрепени от другите 3. Специално за цените и за борбата с инфлацията, това е нещо, върху което ние работим, върху което сме обединени като коалиция и в момента текат разговори и се правят разчети в Министерството на финансите, така че да предложим в най-скоро време мерки, които ще подпомогнат гражданите, така че да се справят по-добре с увеличението на цените. Очаквайте наистина добри новини в тази посока. А склонили сте да подкрепите БСП конкретно за това, за фиксираните и за субсидирани цени? В момента се правят разчети, така че да наистина да видим кои са най-правилните начини, така че парите и помощта да стигне до хората и от друга страна да има най-малко влияние върху бюджета. Благодарим ви. Темата с инфлацията и цените продължаваме и след новините в нашото студио. Благодаря.